Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим отново за войната между Хамас и Израел. Могат ли да бъдат защитени мирните граждани от двете страни на конфликта? И има ли полезен ход за въздействие международната общност? Министерство на външните работи отправя препоръка към българските граждани, намиращи се в Израел, да се регистрират в посолството ни в Тел-Авив с пълни данни, паспортна информация, местодумуване, статут и телефон за връзка. Това могат да направят на един от електронните адреси, които виждате изписан сега на екрана. Българските власти следят внимателно ситуацията на място и координирането с останалите държави членки на Европейския съюз ще предприемат заедно действие при евентуално решение за евакуация, каквото към момента не е взето. Четвърти ден съдбата на заложниците на Хамас остава неизвестна. За сега израелските военни нямат информация за хората в плен, каза пред деня започва Лиор Кац, която чака новини за майка си, сестра си и племенниците си. Около 900 са вече жертвите в Израел, съобщиха от израелското посолство в Съединените щати. Убитите палестинци са около 560. И тази нощ продължиха израелските удари по Газа. Израелските военновъздушни сили съобщиха, че са унищожили над 2400 цели на палестинската групировка Хамас. Вижте още за актуалната ситуация от Биляна Бонева. Така усъмна Израел. Страх, тъга и мъчително чакане на новини за заложниците. Не знаем къде са, не знаем при какви условия ги държат, дали се хранят. Има и деца, и бебета, и възрастни. Лиор Кац не знае дали майка и сестра и племенничките й са живи. От събота и брат е в неизвестност. Бяха в дома на майка ми в кибуц Неар, близо до границата между Израел и Газа. Зная, че ги държат в ивицата Газа, но не зная какво става с тях. Израел съобщи, че се е върнал контрола по граничната ограда с ивицата Газа. Движим се близо до границата с ивицата Газа. Може да видите черния дим и да разберете колко близо сме. Именно там израелците бомбардират в момента. Ние сме на мястото, където се проведе фестивала. Мястото прилича на бойно поле. Пълно е с опожарени коли. Линейки продължава да прибират телата на убитите. Трябва да залегнем. Току-що получихме червено предупреждение. Може би чувате взривовете. След атаката на Хамас, 300 000 резервисти бяха мобилизирани. Израелските обстрели срещу град Газа не спират. Много квартали вече са превърнати в руини. Само тази нощ са били унищожени над 200 цели на Хамас. Израелската армия първо изстреля предупредителна ракета, а след това с F-16 унищожи сградата. Това беше офис сграда, но имаше и жилищна част. Всички, които живееха в района, вече са разселени. В четвъртия ден, откакто Хамас започна война с Израел, ивицата Газа е под пълна обсада. Прекратени са всички доставки на храна, спряно е подаването на вода, както и електричеството за палестинската територия. Според високопоставен член на Хамас, само малък брой висши командири в Газа са знаели за мащабите на атаката и точното време, в което тя ще бъде извършена. Пред Асошиейтед Прес Али Бараке заяви, че целта на нападанието било да се вземат заложници, които групировката да използва за освобождаване на палестински затворници в Израел и Съединените щати. Израелският премиер Нетаняху заяви, че Хамас са допуснали историческа грешка и че ще го разберат. Той посъветва палестинците, напускащи Газа, да се насочат към Египет. Говорителят на армията на Израел по международните въпроси каза, че евакуацията на израелските селища покрай ивицата е почти напълно приключила. Военни източници съобщават, че Израел е възвърнал контрола си над границата с Газа и че разрушените части от оградата са минирани. Междувременно Израел продължава тежка бомбардировка над контролираната от Хамас територия. В отговор групировката пък заплаши да екзекутира някои от 150-те заложници, които взе при атаката си. Сега по темата ще говорим с Наталия Апостолова, ръководител на полицейската мисия на Европейския съюз за Палестина.
Здравейте, госпожо Апостолова. Кажете ни, как сега европейските полицейски сили работят в този напрегнат момент на практика в военни действия? Вие ги ръководите? Здравейте. Наистина в момента аз ръководя една от най-старите всъщност организации на Европейския съюз, която се занимава в областта на реформите на сектора на сигурността, нарича се EUPOL-COPS и повече от 10 години оперира в Западния бряг, като работиме директно с палестинската автономия, работиме с палестинската власт в изграждане на нейните институции за защита палестинска държава. Фокусираме се върху реформите на сектора на сигурността и правосъдието. И извършваме, разбира се, това под егидата на палестинската автономия и в съответствие с най-добрите европейски и международни стандарти. Крайна сметка, целта на нашата мисия е да подобри безопасността и сигурността на палестинския народ. Само искам да отбележа, че мисията ни, която вече 10 години работи, като споменах в Палестина, е част от по-широките усилия на Европейския съюз за подкрепа на палестинското държавно изграждане в контекста на идеята или основанието на решение за две държави. Кажете ни, вие работите практически между Израел и между Палестина, пътувате постоянно. Опишете ни това, което виждате, това, което се случва и това, което вие може да направите. Наистина, офисите на нашата мисия, която е доста голяма, над 100 човека, 56 международни служители, високо квалифицирани мъже и жени от полицейските служби на държавите членки на Европейския съюз и също така прокурори и следователи, които започват така наречена Criminal Investigation Chain. Нашите офиси се намират в Рамала. Това е административният център на палестинската автономия, както знаете. Всеки ден ние пътуваме от Ерусалим, от източен Ерусалим до Рамала. Това, което виждаме в тези дни, е наистина поразяващо. Западният бряг в момента е затворен. Почти всички чекпоинт, с които може да влезеш в западният бряг, са изключително сериозно охранявани от израелците. Разбира се, знаеме и защо. Ние всички следим какво се случва и нормално е държавата да поеме такива мерки за сигурност. Това, което ние към момента предлагаме на палестинската цивилна полиция, която е нашият основен партньор, е много сериозни курсове, които ще се проведат в следващите дни за така нареченият crowd control. Тоест, това, което можем да очакваме, че ще се случи, след като започне сухопътната операция в Газа, естествено ще има и своите ефекти в Западния бряг. Там живее много голямо палестинско население и, разбира се, в него има тук и там някои клетки, инфилтрирани от Хамас. Очакваме, че ще има съответно не и полицията ще играе всъщност много голяма роля, защото полицията е тази, която трябва да осигури сигурността и така да се каже мирното съществувание на палестинските граждани. Трябва да ги защити. Така че това е нашата цел в момента, да им дадем нашето ноу-хау и да им покажем как най-добре, съблюдавайки все пак правата на човека, да се справят с ситуацията, която най-вероятно ще последва следващите няколко дни. Ще се върна след малко на темата за сигурността на палестинските граждани, но не бива да забравяме, че в момента в ръцете на Хамас има страшно много заложници. Хамас предупреждава, че ще екзекутира всеки път някого, когато ракета удари Газа. Има ли инструкции, има ли някаква информация, какво може да бъде направено за тези хора и вие участвате ли по някакъв начин в това? Безспорно това е почеркът на Хамас и на всяка една терористична организация да се защитава с човешки щитове, както в случая се случи.
Вижте, всичко това, разбира се, се ръководи и разрешава от съответните служби за сигурност на Израел. Това, което ние като организация, работеща с Западния бряг и другата страна, палестинската автономия, се опитваме да подчертаем и да осведомим света, е, че не бива да се прави знак за равенство между Хамас, една терористична, ужасна организация, и цялото палестинско мирно население, което живее в Западния бряг, хора със своите семейства, които имат някаква социално-икономическа перспектива, хора, които са ангажирани в много проекти, включително на Европейския съюз и на страните членки. И това население в никакъв случай не трябва да бъде наказвано по същия начин, по който ще бъде наказан Хамас. Така че това е нещо, което мисля, че всички трябва да разберат и да бъдат изключително внимателни. Искам само да споделя, че за нас, хората, които работиме в Западния бряг, беше напълно ясно, че ще се случи това, което се случи преди няколко дена. Ситуацията в Газа беше напълно неустойчива. Социално-икономическата криза в Газа в последната година беше достигнала размери, каквито никога не е очаквано и достигана в нито една населена автономия. Това, което искам да споделя, е, че изненадата за всички нас беше невероятната сила и изключително бързата реакция от Хамас, която израелското правителство, израелските сили за сигурност не очакваха. Безпрецедентните протести в Газа това лято изразяваха недоволството срещу Хамас поради тежките социално-икономически условия, но нека също да спомена, че палестинската автономност и правителството на Палестина не можа да се справи с тези предизвикателства. А в Палестина има също своите демократични проблеми. Както знаете, не са имали избори повече от 14 години. Има едно цяло младо поколение палестинци, които не са гласували. Тези палестинци, които нямат никаква перспектива, които са всъщност сложени в един затворен обхват или в Газа, или в Западен бряг, са една много добра, да я наречем, environment, просто за да може да се развива влиянието на Хамас. И затова това, което ние правим като Европейски съюз, като различните средства на Европейския съюз, различни проекти или различни организации, ние се опитваме да дадем една перспектива на това население там. Ние се опитваме да им дадем някакво социално-икономическо бъдеще, защото това е единственият начин, по който те могат да бъдат отделени от влиянието на терористичните групировки, било то Хамас или Хизбола. Да. Но питате за заложниците. Ние, като работещи с палестинската част, не сме ангажирани в този въпрос, но има дипломатически представителства, както знаете, както и тук в Ерусалим, генералните консулства на страните членки, също така посолствата в Тел-Авив. Към момента върват консулски координации, какво може да се направи, но от опита, който имаме и който сме виждали, според мене, минало се в един период, в който вече ще бъде много трудно да се преговаря, защото преговори с терористична организация, с която имаме така наречената no contact policy, ще бъде много трудно. Да. Но, госпожо Апостолова, точно в този момент европейските дипломати, сред тях се чуват гласове, включително за замразяване на помощите за палестинските територии, именно за да не се подхранва и Хамас с европейски пари. Това изглежда като един омагьосан кръг. Наистина, в момента върви съвет на външните министри. Видяхме също така някои
в социалните мрежи изказвания на комисаря Вархели, например, вчера, който силно изрази своето отношение, че не бива да се дава никаква финансова подкрепа на палестинското общество, за да не отива в терористични ръце. Позицията, от която аз бих погледнала този въпрос. Както вече казах, ние се ангажираме с това да се изграждат основите на едни институции в Палестина. Ако ние все още искаме да има решение на въпроса с изграждането на две държави, тези държави трябва по някакъв начин да бъдат, да бъдат подпомагани. Нашите усилия на Европейският съюз е точно в това. Базата на всяко едно общество и на всички институции е върховенството на закона. Нашата мисия е ангажирана с работа с Министерство на правосъдието и всички правосъдни институции за създаване именно на основите на тази правосъдна система, която трябва да се развие в Палестина. Ивицата Газа и в Газа Европейският съюз наистина дава доста пари, но те са изключително и единствено ориентирани към хуманитарна помощ. Например, Европейският съюз поддържа проекта Газ за Газа, което е изключително важно, защото това е нещо, което дава просто базата за развитието на това общество там. Също така изграждаме един завод за десалинизация на водата, което е изключително важно. Имаме така наречената програма Пегас, с която подпомагаме заплатите на хората, които работят в палестинската автономност, а също така и болниците и социалните места, където всъщност се третират болните от Газа. Така че ние продължаваме да имаме тази no contact policy, т.е. ние не влизаме в контакт с, разбира се, Хамас и терористичната организация там, но ние не можем да оставим това общество да загине. И затова хуманитарната помощ към тях е много важна. Само с няколко думи, обсъждат ли са хуманитарни коридори за хората, които напускат териториите и също някаква защита и работа евентуално за достигане до пленените и тяхното освобождаване? Много е трудна ситуацията в момента в Газа. Единственият начин, по който тези хора биха могли да бъдат ескортирани, да излязат от мястото, където са, това е гранично контролният пункт Рафа, който е с Египет. До вчера имаше много сериозни разговори от всички страни членки с хора, които са в момента с двойно гражданство в Газа, които искат да напуснат по един много бърз и спешен начин своите къщи и въобще своето място, където са. За съжаление, обаче получихме информация този следобяд, че при бомбардировките, които се осъществяват и от Израел и ответно ракетните обстрели от Хамас, гранично-контролният пункт е доста разрушен и в момента не оперира, което означава, че хората в момента в Газа са наистина в един капан. Как ще се развие това? Разбира се, ОНЕ, УНРА и всичките хуманитарни организации, които там имат представители, в момента работят по това. И аз съм сигурна, че ще се намери някакво дипломатическо решение. Благодаря за вашия коментар и успех в работата ви. И аз благодаря. Министрите на външните работи на страните от Европейския съюз заседават извънредно за ситуацията в Израел и ивицата Газа. Дипломат номер 1 на Европа Жозеп Борел ръководи неформалното заседание от Оман, където е на посещение. Останалите министри се включват чрез видеоконферентна връзка. Основната тема, по която заседават първите дипломати, е отговорът на Евросъюза на атаките на Хамас срещу Израел. Вчера еврокомисарът по разширяването Оливер Вархей обяви в платформата X, че
Европейския съюз незабавно замразява плащания от помощта за развитие на палестинските територии. Според него става дума за 691 милиона евро. По-късно от Еврокомисията обясниха, че в момента няма предвидени плащания, които да бъдат замразени. От Брюксел потвърдиха още, че хуманитарната помощ за палестинците няма да бъде спирана. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел също призова общността да не прекъсват така необходимата помощ за развитие и хуманитарна помощ за цивилните палестинци. Сега по темата ще продължим разговор и с нашата кореспондентка Десислава Апостолова от Брюксел. Деси, здравей, Европейския съюз е изправен пред поредна международна криза, за която трябва да взима решение. Как се очертава днес да се състои тази среща на външните министри? Кои ще са горещите картофи, ако мога така да ги нарека? Добър ден от Брюксел. Както и ти спомена, Жозеп Борел в момента се намира в Оман за среща с Съвета за сътрудничество в Персийския залив. Това са няколко държави от Персийския залив, с които Европейският съюз организира регулярно срещи. Тази среща в Оман беше предварително обявена. Тя няма нищо общо с атаките на Хамас от тази събота срещу Израел, но така или иначе, може би това е подходящото място за среща и на външните министри от Европейския съюз. Някои от външните министри на по-голямите държави от Европейския съюз са с Жозеп Борел в Оман, а други ще се включат видеоконферентно, както и ти спомена. Това е първата среща на външните министри и за първи път те ще обсъдят ситуацията. Някакви конкретни решения не се очакват, но по-скоро декларация и позиция на Европейския съюз, която вече и чухме категорично осъждане на терористичните атаки на Хамас срещу Израел, а също така и призиви за спиране на огъня и за по възможност възстановяване на някакви разговори, а защо не и на мирните разговори в региона. Това, за което Европейският съюз много категорично настоява, е и освобождаване на заложниците, взети от Хамас, но също така и за осигуряване на достъп до неща от първа необходимост като вода и електричество, каквито в момента жителите в Газа нямат. Тоест, наистина, призивите на Европейския съюз са и към двете страни, и към Палестина, и към Израел по възможност да бъде прекъснат огъня, за да може да започнат дипломатически усилия за някакъв вид постигане на разрешение на така сложна ситуация в момента. Деси, разбрахме, че група членове на Европейския парламент имат предложение Корпусът на Иранската революционна гвардия да бъде обявен за терористична организация, което според тях би намалило иранската военна сила в региона. Каква е тази инициатива? Какво е настроението към нея? Изобщо в дневния ред ли е? Точно така, няколко евродепутати, но и не само евродепутати, а и представители на национални парламенти видях в списъка имената на Даниел Митов и Валентин Тончев, депутати от Българското народно събрание, които също са се подписали. Призовават за това Европейският съюз да включи в списъка си с терористични организации и Революционната гвардия на Иран. Това е един призив, който не е от днес. Още през януари Европейският парламент прие подобна резолюция с подобно искане. Тогава Иран много остро реагира на тази резолюция и каза, че това би било грешка от страна на Европейския съюз да включи Революционната гвардия в списъка с терористични организации. А всъщност писмото на тези евродепутати и на национални депутати се основава на информация и в медиите, че Иран подкрепя атаките на Хамас срещу Израел, финансира ги и за това, включвайки тази организация в списъка с терористични организации, те настояват, че по този начин ще се спре голяма част от финансирането за нея, ще се замръзят ценни авуари на Революционната гвардия и тя няма да може да развива подобен тип дейност. Може би този въпрос ще бъде разгледан на следващата сесия на Европейския парламент,
парламент в Страсбург, но за сега конкретни стъпки не са предприети. Затова предстои да видим какво, как точно ще се развие този въпрос. Да, си благодаря за твоята информация. Нашето предаване пък ще пътува на сесията на Европейския парламент в Страсбург и ще ви информираме оттам за развитието по тази тема. Благодаря. Групата U2 отдаде почет на убитите и отвлечени от терористи хора, които са присъствали на музикалния фестивал в Южен Израел през уикенда. По време на изпълнението им в сферата на Лас Вегас, Боно посвети песента Pride in the Name of Love на жертвите. Той промени текста и вмъкна в нея строфа Звезди на Давид, те отнеха живота ви, но не можаха да отнемат гордостта ви, с която и така промени песента в тях на почет. Светлината на това, което се случи в Израел и Газа, песен за ненасилието изглежда до някъде наивна или смешна, но нашите молитви винаги са били за мир и за ненасилие, каза още Боно пред публиката в Лас Вегас. Той призова присъстващите да пеят с него в памет на красивите деца, загубили живота си на музикалния фестивал. Това беше и всичко за днес. От утре с вас ще Йоана Левиева Сойер. Желая ви приятен остатък от деня. Гледайте сега поредния диспут пред предстоящите избори от нашия екип. Хубава вечер!